Добро утро! Това е извънредната емисия, посветила нас в неделя в 10 сутринта. В този час започва вакцинирането на хората на първа линия у нас в страната, в градовете София, Пловдив и Бургас. Веднага към Софийската болница Света Ана, където се вакцинира здравният министър Костадин Ангелов. Нека видим. И така видяхме на живо в този момент как се вакцинира здравния министър Костадин Ангелов, така както се беше и зарекал той да бъде първият в страната, който ще си постави ваксината. А сега към Пловдив, към там болница Свети Георги. Това е мястото, от което ще започне имунизацията в втория по големина град в страната. Там първият имунизиран ще е председателят на Българския лекарски съюз доктор Иван Маджаров. На пряката ни линия с подробностите репортерът Николай Райшинов. Ники, какво се случва при теб? Здравей, Румене. Както виждате, в момента тече вакцинацията на първият медик в Пловдив, който ще бъде вакциниран. Това е председателят на Българския лекарски съюз, доктор Маджаров. Той дава личен пример на хилядите българи и медици в страната за това, че има нужда от вакцина. Може ли с първи думи, доктор Маджаров, какво е усещането? Вие сте първият вакциниран в Пловдив. Нищо не се усеща. Имах информация, че болезнена, явно партидата, която е за България, не боли изобщо или аз не усещам, но бяха ми предупредили колеги от други държави, че е болезнена при поставянето. Всъщност не е болезнена. Нищо не се усеща. Като председател на Лекарския съюз давате днес първи пример. Продължават ли така да нарастват желаещите сред медиците в началото поради липса на информация, като че ли имаше леко колебание? Аз съм сигурен, че желаещи сред колегите ще има, защото те всички като медици вярват в науката и единственото, което искаха да знаете, че има доказателства, че ваксината има своето действие и е без тежки странични ефекти. Тоест, не е, че е безопасна и ефективна. Така че не мисля, че 603 медици ще бъдат вакцинирани в следващите 5 дни. Най-много са те от университетската болница в Пловдив, над 200, където се намираме и ние към вас, колеги. Благодаря ти, Ники. Сега обаче се връщаме отново в София към министъра Костадин Ангелов. Нека чуем какво заяви той след вакцинацията. Да бъде спасението, което ние очакваме. Вярвам също така, че много скоро ще почнем да наделяваме на COVID-19. И разбира се, трябва да бъда честен, нямам търпение да се видя с 70 годишния ми баща, без да се притеснявам, че мога да го заразя с COVID-19. Ще се видя. Как ще преборите скептиците, господин министър? Айде, навънка, навънка. Видяхте изказването на здравния министър Костадин Ангелов, който се вакцинира буквално преди минути в болница Света Ана в София. А днес поставянето на ваксини започва и в още един български град, Бургас. Там е репортерът ни Давид Сукнаров. Давид, поставена ли е вече първата ваксина при вас? 15 минути е.
Здравейте, да, първата ваксина вече е поставена. Аз се намирам в манипулационната на държавната болница в Бургас, която е пригодена за ваксините. И в момента виждате, току-що приключи и ваксинацията на доктор Владислав Русинов. Нека да чуем и първи думи. Защо? Трябваше ли ви много време да мислите, за да се ваксинирате? Не, не. Защо? Това си е нормална ваксина, няма никакъв проблем. Защо е решихте да я поставите? Еми, защото е нужно. Нали, това е целта. Как се чувствате в момента? Да, чувствам се много добре. Въобще няма никакви проблеми. Имахте ли някакви притеснения преди да направите... Не, съм имал притеснения. Притесненията са ми, че ме снимат в момента и ми пада маската. Иначе никакви други. Знаете ли, че трябва повече медици да се вакцинират? Трябва всички да се вакцинират. Според мен. Нали, това беше целта на ограниченията, нали, да се забави всичко, за да може след това да се вакцинират останалите хора, които не са боледували. Това всъщност беше вторият медик в Бургас, който беше вакциниран, а първият е Златина Парушева, сестра с 40 годишен стаж, 10 от които е прекарала тук в спешното отделение на болницата и от началото на пандемията дава дежурства в триажният център. 250 дози са за Бургас. Това от тук. Благодаря ти, Давид Слукнаров, с първото вакциниране на първите хора от първа линия в Бургас. И сега отново към вакцинацията. Отнес започва масовото вакциниране срещу COVID-19 в Европа. Тази стъпка е ключова за овладяването на пандемията. Отнела живота на повече от 1 700 000 души в света. Германия и Словакия бяха сред първите европейски страни, в които бяха поставени първите дози от ваксината на Pfizer-BioNTech. Началото на програмата в Германия беше дадено ден по-рано в провинция Саксония-Анхалт. Вакцинирани са всичките 40 обитатели на старчески дом и 11-те служители в него. Първата доза беше за 101 годишната Едит. Федералното правителство планира да разпредели общо 1 300 000 дози към 16-те германски провинции до края на годината. Центровете за вакцинация в страната са повече от 400. Ваксината е доброволна и безплатна. Първият вакциниран в Словакия беше член на правителствена комисия за борба с пандемията. Нямаше никакви проблеми, дори не усетих. Беше като ухапване от комар. Настроенията в Париж преди да започне кампанията са по-скоро в духа, че хората са готови да се имунизират, макар да не са съвсем убедени в ефикасността на ваксината. Лично аз не съм готова за ваксина, защото не знаем много за нея и за последствията. Но от друга страна аз съм за, защото това трябва да спре и да се върнем към нормалния живот. 3900 флакона, съдържащи 19 500 дози, пристигнаха в Париж с хладилен камион от завода на Pfizer в белгийския град Пюрс. Френските здравни власти определиха момента като исторически. А сега нека си припомним как вчера у нас пристигнаха дозите, с които започна вакцинацията днес. Рано сутринта полицията отцепи района около Булбил, а паяци вдигаха паркирани коли, за да освободят място за хладилния камион. Малко преди 8 часа пристигнаха първите количества. дози вече са разположени в фризера, който е в сградата зад мен на Булбил. Всичко с хладилната верига до този момент е спазено. От тук нататък започваме логистиката по разпределението на дозите ваксини за българските граждани. Стартира вакцинацията, която е безплатна и доброволна. Аз ще бъда първия вакциниран българин. А почне вакцинирането в 3 града в страната синхронно. В София, Пловдив и Бургас. Останалите региони започват имунизация 28, 29, Враца и Търново. Предвидени са обучителни материали за всички участници в процеса. Има кратки характеристики за медицинските специалисти, има листовки за пациента, има също така инструкции за съхранение, за транспортиране, за приготвяне и поставяне на ваксината, така че всички имунизационни кабинети да бъдат подготвени за този процес още утре. От на медиците, които искат да се вакцинират, заявки има от работещи в хранителните вериги, нотариуси, адвокати и артисти. Желанието хората да се вакцинират все повече и повече нараства. Ние казваме, че това са около 33%.
Вакцинацията ще се извършва в болници, РЗИ-та и от джипитата. Амбицията ни е наистина да постигнем 70% вакцинирани българи, защото след като постигнем това число, ние ще хвърлим маските, ще почнем да се виждаме, да виждаме своите близки. По-късно в РЗИ Пловдив, където пристигна пратка с ваксини от София, здравният министър обясни пред премиера как ще изглежда имунизационната карта. Тук пише името на вакцинираното лице, тук е датата на първата доза. Познавайки как действа Съюза, държавите членки, както в гърците въведоха PCR-и, в един момент ще кажа тя да видим кой е вакциниран, кой не е. Така че тогава да не се налага да се правят повторно. И нали има електронен списък, подготвили където всички са в него. Информационната система, която сме я подготвили, тя позволява с едно натискане на бутона да излиза документ, че е вакциниран. Борисов благодари на председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен за добрата организация и синхронната логистика при доставката на ваксини за всички страни от Съюза. Първите ваксини срещу COVID-19 пристигнаха и във Варна. Дозите са достатъчни за вакцинирането на близо 500 души медицински персонал от първа линия в морския град. Вакцинацията във Варна започва утре на 28 декември в лечебни заведения и РЗИ. Ваксините трябва да се поставят до 30 декември. Част от тях са предназначени за медиците в Силистра, Добрич, Шумен, Разград и Търговище. Там трябва да ги получат през днешния ден. Това беше, видяхте наживо вече вакцинирането в София, Пловдив и Бургас. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.